Мразя проклетите смърфове! Мразя! Ето ги, след тях. Хвани ги, Азраел, ето ги там. Това е изненада. Ето ги, глупаво коте. Натам. Сега ги пипнахме. Ама че котак. Аз мразя котаци. Виждал ли си нещо по-смешно от това? Де е прежната ми красота? Нищо не остана вече. Де е старата любов сега? Не иде надалеч. А нявката и страстно те обичах. Ах ти, глупаво момиче. Не, любовта не побеждава всичко. О, кристал вълшебен, кога ще ми покажеш ти, кой ще ме освободи? Броени часове. Нима тази губа е моята съдба? О, възможно ли е след толкова години търсене отвъд границите на времето и пространството, най-сетне спри, ти казвам. 95 и 6 и 7 и 8 и 9. Само 99 смърфа? 2 ми липсват. О, липсват. Гаргамел е виновен. Нито един смърф. Ти си виновен, глупав котарак. Тази вечер ще стоиш гладен. 98, 99. Няма никакво съмнение. И аз проверих, татко Смърф. Смешко и Марморко определено ги няма. Гаргамел сигурно ги е смърфнал, докато са били в гората. Ячко, Знайко, Суетко, Смърфията, отиваме при Гаргамел. Да, татко Смърф. Останалите да се грижат за бебето Смърф. Да, татко Смърф. Космата досада! Чули, Азраел? Досада! Азраел? Къде изчезна? Азраел! Ах ти, глупав котарак! Бъдете предпазливи, маничета, и много тихи. Да, татко Смърф. Ячко и Смърфията, проверете в мазето и се пазете от Азраел. Вие двамата, елате! Колко е тъмно, Ячко. Виждаш ли нещо? Не, нищо. Ей, изплаши ме. Не са тук. Да се махаме. Мац, пис. Смърфнахте ли нещо? Само един плъх, татко. Той не е видял нищо. Странно. Добре, бързо да се смърфитаме, преди Азраел да се е появил. Мац, пис. Мац, пис. Съжалявам, смърфосъчета, Смешко и Марморко са изчезнали без следа. Олеле, татко Смърф, щом не са при Гаргамел, къде може да са, божки? Не знам, несръчко, просто не знам. Татко Смърф не знае. Как е възможно? Търсихме навсякъде. Трябва да са при Гаргамел. Татко Смърф каза, че не са при Гаргамел, а щом татко Смърф го е казал, значи не са при Гаргамел, защото татко Смърф винаги е... Знайко! Извинявай, татко Смърф. Добре, сега се наспете, а утре ще продължим издирването. Горкият Смешко, горкият Марморко. Какво ли е станало? Къде може да са? Къде може да са? Отвъд времето и всяко измерение, гласът ми спира всяко ваше намерение. Отвъд земната твърд, отвъд този ден, елате тук, явете се пред мен. Аха, точно на време за вечеря. Мац, пис. Азраел, приготвих любимата ти вечеря. Лека нощ, Смърфията. Лека нощ, Ячко. Лека нощ, Знайко. Лека нощ, татко Смърф. Лека нощ, Смешко и Марморко, където и да сте. Най-сетне, като помисля, че онова, което търсих години наред, най-после е в ръцете ми. Аз мразя ръцете. Ако не мислех, че животът е смешен, бих заплакал.
А после минахме от тук. Да, сигурен съм, че беше тук. Азраел, мац, пис. Ела при Гаргамел. А после минахме от тук, татко Смърф. Смешко! Марморко! А после от тук. Азраел, ела при Гаргамел. Мац, пис. А после се спънах в камък точно тук, татко Смърф. Смешко! Марморко! Марморко! Смешко! Азраел, Гаргамел, татко Смърф, какво сторихте на котето ми, дребни сини вредители? А ти на двата ми смърфа, Гаргамел? Кои два смърфа? Много добре знаеш кои два смърфа. Ако имах два смърфа, щях да ги изям. Щеше да ти е за последно, Гаргамел. Дай му да види, татко Смърф, дай му да види, аз съм за теб. Ако не кажеш какво направихте с котето ми, ще изям всички ви. Още една крачка, Гаргамел, и ще си изпатиш. Не ме размивай, нагъл син дребосък. Готови за бягство? Да, татко Смърф! Спри на място, Гаргамел. Не се приближавай. За последен път, татко Смърф, къде е моето коте? Зла майко, най-сетне ще се освободя от проклятието ти. След толкова години най-сетне имам всичко, за да си върна свободата. О, да, ето го, 3 мустака от жълт котарак и една сълза от Смърф. О, съдбата ми се усмихна в този ден. Трябват ми само 3 мустака, а имам дозина. Трябва ми само един Смърф, а аз имам 2. Скоро пак ще съм свободна. Скоро, чуваш ли? Така, кой от вас пръв ще заплаче за мен? Аз да заплача? Не ме разбивай. Аз мразя да плача. Трябва да плачете и ще заплачете. Но първо, котарака. Не се бой, котенце, не се бой. О, извинявай, жълто коте, извинявай. А сега сълзата. Тъжно ми е да ви разплаквам, но нямам избор. Тъжно ми е да го кажа, маничета, но нямам избор. Трябва да се примирим с мисълта, че Смешко и Марморко никога няма да се върнат. Татко Смърф, кажи, че не е така. Моля те, кажи. Смърфията търсихме навсякъде, но Смешко и Марморко ги няма. Няма го. Азраел, никога ли няма да се върнеш при мен? Не мога да ви насиля да плачете, но се надявам, че тъжната ми история ще ви трогне до сълзи, от които отчаяно се нуждая. Името ми е Присцила. Баща ми е мъртъв. Майка ми е зла жена. Най-голямото й желание е в света да няма капка любов. Татко беше първата й жертва. Аз мразя жертвите. О, Присила, радост моя! Няма да отсъствам дълго, скъпо дете. Бъди добричка и помни колко много те обичам. Повече не видях баща си. Детството ми никак не беше щастливо. Играчките ми се чупеха, нямах домашен любимец. Нямаше любов в дома ни, бях ужасно самотна. Това е последният, татко Смърф. Божки, художко, това е най-хубавият портрет, който си правил. Сякаш ще излезеш жив от него. Да можеше, несхъчко, липсва ми. Не мога да повярвам, че глупавият котарак ми липсва. Азраел? Махай се! Не мога да повярвам, че ги няма. Не мога да повярвам. И така, един ден дойде прекрасен млад принц и ние се влюбихме. Не знам защо майка ми така го намрази. Никога не съм я разбирала. О, Присцила, обич моя, радост на живота ми. Няма да отсъствам дълго, любима. А когато се върна, ще се оженим. Помни колко те обичам. Довиждане, любими, ще ми липсваш. Повече никога не видях принца. Хвани ги, Азраел, след тях. Хвани ги. Азраел, ти ли си? А после, за да не ме обикне никой повече, тя ме превърна във вещицата, която виждате. О, колко дълги години страдах от подигравките на селяните.
Ни жива, ни мъртва, вещица дърта! Ни жива, ни мъртва, вещица дърта! Ови, очите ви са сухи. Виждам, че историята не ви натъжи до сълзи. Аз мразя сълзите. Аз никога не плача. Затова ме наричат Смешко. Трябва ти смърфиета. Тя би ревнала. Времето ми изтича, а без сълза ще остана такава завинаги. А ние, може ли да си ходим? Да, съжалявам, жълтокоте. Бих ти върнала 3 мустака, ако може. И както тече Смърфската река, така тече реката на живота. Към безкрайното море. И както всеки смърф разбира, споменът за близките ни ще смърфира и никога не ще умре. Това го мразя. Мисля, че ще заплача. О, благодаря ви, благодаря ви. Прощавам ти, майко. Сега, може ли да си ходим? Деветдесет и 7, и 8, и 9, 100, 101. Не знам защо си правя труда да те храня, безполезен котрак. Ще ми е по-добре без теб. Obiecałam, samo nie mójte da mieszkaliete dole. Uredu, zažmuri i broj do 10 i zapamti, budi dobar prema strupovima. Chodźu, zapamtiću kako da ne. 1, 2,